Вие, които попадате в този канал Хармония на духа и тялото, каня ви да чуете моята история. В началото бе детството, съкровищницата от спомени, към които винаги се връщаме, където и да ни свари животът. Това детство беше изпълнено с много светлина, игри, емоции и с неистовата страст към приказките, времето, в което прописах стихове и басни за животни. Приказките изграждаха моя детски свят и вярвания, и години по-късно си дадох сметка, защо сред хиляди приказки една беше привлякла вниманието ми. Приказката за хубавото момиче на Ран Босилек. Накратко, това е историята на красива девойка, която като се засмеяла, чуден трендафил цъфтял на устните й, а като заплачела, едър маргарит капел от очите й. С това се прочула и царят пратил да я повикат за жена. По пътя за висница дала вода на девойката в замяна на двете й очи и изоставили сляпото момиче в гората. Там го намерил белобрат старец. По-късно, когато момичето се засмяло, капнал трендафил и така на 2 пъти той изпратил стареца в града да го продаде за по 1 око. Така девойката си върнала очите и на една седянка, организирана от царя, който търсил истината, тя разказала своята история и той се оженил за нея. Тогава детето беше омагьосано от силата на тази приказка, чиято пулка дойде години по-късно, когато осъзнах, че въпреки успехите ми в живота, въпреки постигнатите цели, нещо липсваше. Аз бях твърда, работоголик, обучавах се, работех, отдадох се на образование и кариера, винаги креативна, но винаги поставях другите пред мен, винаги спасявах и така храних своето его, че без мен нямаше да се справят, и така години давах своите знания и таланти време на другите. За да получа мъдростта, аз жертвах много от себе си. Но пък благодарение на така скъпо придобитата мъдрост, си върнах себе си, като осъзнах, че всичко започва от любовта към себе си. Това е царството, в което влизаме, когато осъзнаем, че светът около нас, средата, приятелите, всичко идва, когато се свържим със себе си. Когато осъзнаем какво сме изгубили, ние го оценяваме. Тогава слепи с очите ние виждаме с душата. И няма да крия, че правих непоискано добро, че нямах лични граници, че допусках всички, докато разбера, че мога да спасявам само тези, които искат да бъдат спасени. Така започна пътят ми на трансформационен коуч, защото дарбата, която имам, е да балансирам емоциите и да връщам хората към тяхната същност. Тази дарба се превърна в призвание. Затова това послание е за теб. Жената предприемач, ако ти си жена минала през възходи и падения, ако ти си силна и непоколебима, готова да мине на ново ниво и да постигне баланса между личен и социален живот, то аз те каня на безплатна еднодневна среща с мен. Само 10 жени ще имат привилегията да влязат в годишната програма на общността VIP Хармония и ти може да си една от тях. Затова напиши в коментара «Аз». Очаквам те в годишната програма на общността VIP Хармония и ти може да си една от тях. Затова напиши в коментара «Аз».